Това е Харви и днес ще се погрижим за него заедно. Първо премахваме мъртвия подкосъм, който е изключително важен. След това го вкарваме в банята. Браво на момчето! Намокряме го хубаво и приготвяме шампуана и балсама. Хубаво чистиме главичката, но много хубаво. След това търкаме тялото. Изплакваме, за да може да нанесеме хидратиращия балсам. Нанасяме върху цялото тяло. Изчакваме 5 минути и плакнем отново. Подсушаваме хубаво. И след това започваме с сушуара сушенето. Така довършваме както се почива. И ето, че е готов.